Добър ден, уважаеми господин декан, уважаеми господа заместни декани, уважаема госпожо Камбуров, ръководител на катедра телевизионно театрално кино изкуство, уважаеми преподаватели, уважаеми гости, уважаеми студенти. Изключително съм поласкан и от възможността да открия изложбата на наша студентка Милена Кънчева. Разбира се, тези думи ще са от името на нейният художествен ръководител, за който се извинявам, че не мога да присъства в момента поради здравословни причини, професор Павел Милков. Ще кажа няколко думи само за нея. Преди 4 години с много плахи стъпки тя влезе в Благоевград. Започна да учи в специалността филмово и телевизионно операторство, но след 4 години прекарани в университета, което са и доказателство за отличната и професионална подготовка на студента в факултета по изкуства към Югозападен университет Нов Витрилски, виждаме нейната наистина вече завършена студентска, бих казал, като личност и творба. Тя пред вас представя една изложба в черно и бяло. Защо в черно и в бяло? Защото, както казват голямите фотографи, ако снимаме цветна фотография, то ние снимаме техните дрехи. Но ако снимаме в черно и бяло, то ние снимаме техните души. Разбира се, при черно-бялата фотография имаме възможността за по-добра вникване в композицията, в фрактурата, в емоционалността, в ракурс. Също така, не знам дали ви прави впечатление, творбите са в формат 50/50, т.е. в един квадрат. Ако мога да си позволя една вметка, този квадрат може би не е случайно, именно това е може би кутията на Пандора, в която във всеки един момент може да изникне нещо, което да не провокира, да не накара да мислим малко по-различно, да сътвориме нещо, което за момента може би не сме и си така въобразявали. Поздравявам Милена Кънчева за тази нейна упоритост през тези 4 години. Поздравявам и за това, че всеки един творец е много трудно да успее да покаже тази интимност и душевност именно с такава творба, като тук пред вас тя се представя и с нейни видеоматериали, които са част от също така добре професионалната подготовка в факултета по изкуства. Пожелавам и да върви все така напред, като само ще кажа, че изложбата тази година беше показана в Република Швейцария, в Берн, след което тя ще отива в Пловдив, София и Варна и предполагам, че в края на годината отново ще се върне в Република Швейцария отново за пред по-голяма публика. На добър път и надявам се, че няма да забрави Благоевград. Ще се върне отново тук, за да представи още по-богатото си творчество. Така че на добър път. Благодаря. Всичките пъти на мен ми се връчва микрофона, да казвам и аз някакви думи. Разбира се, не съм специалист, но ще парафразирам малко това, което каза доктор Крум Иванов. Тя дойде в факултета по изкуствата с плахи стъпки. Вижте я сега с какви боти е. Уверени, на висок ток и както виждате и тя е с една увереност, която според мен идва от нейното самочувствие с това, което тя успява да представи пред нас. Милена я познавам почти от началото, въпреки че е в друга специалност, я познавам, защото тя навсякъде досажда, когато има събитие с фотоапарат в ръка, навсякъде снима, иска да учи рисуване и така нататък. Въобще един студент, който се интересува от изкуството, защото според мен така съдя изкуството и нейният живот. Надявам се така да бъде и за в бъдеще. Наистина, Милена, това, което успях да разгледам, ми доставя удоволствие и с горост мога да кажа, че Милена е наш студент, който, надявам се, тази година ще завърши. Нали така? Все още не е завършил. Има и друг вариант.
просто да си оставим още малко по-дълго при нас студент, т.е. да не завърши, но се надявам, че това няма да се случи. Наистина, поздравявам ви още веднъж и ви желая на добър час от тук нататък. Всяка година в тези дни на изкуството, бих могъл спокойно да ги нарека така, стават различни изложби. Както виждате, сега вече няма място, ако някой все още иска да направи изложба, няма къде да стане. Всичко е претъпкано. Идеята е да се даде път на младите творци да покажат най-доброто от себе си. Това е смисъла на обучението в висше образование, защото сцената и галерията дават самочувствие, дават амбиция за постигане на нови върхове в сферата на изкуствата. Откривам изложбата.